Здравейте, дечица, отново днес. Време е за лягане. Хубаво е за по-малките да се лягат в 9, а за по-големите в 9:30. Вие правите ли го? Ще бъде много полезно за вас. Особено е с тази котка по Спаланова. Спи, котка, спинка. Спинка. Много обича да спи. Да, това коти много обича спинка. Много. И така за вас, децата, аз ще ви изпея една песничка за лека нощ. Лека нощ, дечица малки, лека нощ, дечица малки, малки и големи, малки и големи. Ще почивате тази нощ, ще почивате тази нощ. И наутре сутринта ще сте свези като краставички деца. Време за сън, заспивайте. Лека нощ, лека нощ, лека нощ, дечица. Лека нощ, дечица. Сладки съни ще ви пожелавам и до утрешният забавен ден.